Почти всеки десети българин на възраст между 20 и 79 години е с диабет, като диагностицирани са около 7%, а 2% и половина въобще не знаят за заболяването си. Това показват резултатите от проучване на българското здраве. Огромен процент от хората, страдащи от диабет тип 2, са с наднормено тегло. Как медицината може да помогне в тези случаи, ще разберем от турският специалист професор доктор Гюкхан Яджа, който пристигна у нас, за да консултира безплатно пациенти, които се нуждаят от лечение и хирургическа намеса. Как и къде ще разберем сега от самия него. Как той е помогнал на Елена Механджийска, ще разберем от нея. С превода ще ни помага и Тимур Халилов. Здравейте и добре дошли на всички. Елена, нека да започнем от вас. Какъв беше вашия сблъсък с диабета? Как започна всичко? Как разбрахте? Ами аз след проблемно раждане и лекарска грешка през 2003 година нададах много драстично килограми. След това 13 годишен живот с неподходящия партньор също протече в голям стрес, което допринесе също и за качването на още, докато стигнах драстичните 220 кг. Беше всичко вече стигнало до много, много тежко и трудно, до един момент, в който вече почнах да търся решение и спасение. Тогава се обърнах към доктор Емилова, благодарение на нея свалих, редуцирах около 40 кг. До 2015 година достигна 180 кг, но всичко ставаше много бавно и резултатите не ме удовлетворяваха. Тогава случайно ми попадна информация, рекламна информация за професор Гюкхан Яджа и реших да се обърна към него, към представителката му тук в София Мерилин Хасанова, която ме насочи към него. Отидах в Анкара, където ми бяха направени прецизни и точни изследвания. След това ми беше назначена терапия и интервенция. Какво включваше тази терапия? Можете ли по-подробно да ни кажете за нея? Ами това беше интервенция, която приложи и професора върху мен. Стомашен байпас, стомашна операция, с която се намалява размерите на стомаха. Всичко протече много професионално, бързо и точно. За около една седмица бях изписана. И до ден днешен, 10 месеца по-късно, имам редукция от още 70 кг. Как се чувствате към днешна дата? Чувствам се превъзходно и тук може би е мястото да му благодаря, че той ми даде втори шанс за живот. А всъщност с диабета какво е положението? Контролирана ли е захарта ви и кръвната захар? Аз нямах определен проблем с диабета, но имах проблеми с вариации в кръвното налягане, следствие високите килограми. Добре. Може би, професора, вие да ни разкажете повече подробности. Елена всъщност е една от стотиците пациенти, на които сте помогнали. Разкажете ни повече подробности въобще за подхода ви, за работата с хора с толкова наднормени килограми, които знаем, че често са съпровождани с редица заболявания, сърдечно-съдови, диабет. Ben sizlerle tekrar bir arada olmaktan çok mutluluk duyuyorum. Да, първо искам да започна с това, че за мен е удоволствие отново да бъда с вас. Ако помня правилно, преди около една година бяхме отново гости при вас и в резултат на консултациите, които проведохме тогава, ние получихме възможност да се срещнем с Елена в Анкара. Програмата, която прилагаме на нашите пациенти като бариатрична и метаболитна хирургия, се състои от два компонента. Пациентите от първата група са пациенти, които наричаме пациенти с морбидно затлъстяване, с индекс на телесна маса над 40, като там се насочваме изцяло към затлъстяването, а през последните години с възникването на метода, който е насочен към лекуване на диабет тип 2, започнахме да прилагаме и нова концепция, която е метаболитна хирургия.
Buradaki asıl hedef, като тук вече целта, основната цел е, както казахте вие преди малко, това са съпровождащите болести, които съпровождат затлъстилостта, като една от тях е диабет тип 2, защото и с целта ни е да върнем тези пациенти към нормалния начин на живот. Когато Елена дойде при нас, тя беше около 180 кг. Като индекса и на телесна маса беше около 60-65. Yani normal bir kişinin vücut kitle indeksinin 20 ile 25 arasında olduğunu düşünürseniz, един човек, идеалното тегло на един човек и идеалния индекс на телесна маса на един човек трябва да е около 20-25. Тоест Елена имаше два пъти по-висок от този индекс. И както каза и тя преди малко, след като направихме предварителна оценка на състоянието ѝ, ние и приложихме лапароскопска мини-гастричен байпас операция. И след тази операция, в период от 10 месеца, периодично продължихме да следиме състоянието ѝ и сме много щастливи от това, както виждате и вие, тя свали около 70, малко повече от 70 кг. Заедно с това, тя имаше проблеми с т.е. по принцип тези пациенти имат проблеми с дишането, са на апнея, може да имат хипертония и тя, благодарение на тази операция, почти се раздели с тези проблеми. Затова аз съм много щастлив, че я виждам в това състояние. Тя продължава да отслабва в момента. И разбира се, че в един етап от лечението се забавя ръста на отслабване, но този процес продължава до около година, година и половина, ще продължава да отслабва и все повече ще постига идеалното си тегло, като увеличава и физическата си активност и ще видим много по-положителни резултати в бъдещето с нея. Това, което не ми става ясно, как последващите наднорменото тегло заболявания, като хипертонията и диабет тип 2 се повлияват от този тип операция. Разбира се, тук става въпрос за метаболитната част на тази операция. Знаете, че тялото на човек е един много сложен организъм. Има много редица хормонални фактори, които балансират метаболизма на човек, на организма. При хората с затлъстяване един от най-големите проблеми е инсулина, който се произвежда в тялото, че не може да се използва рационално и полезно. Когато масата на мазнините в тялото е много голяма, мазнините използват по-голяма част от произведения инсулин. Затова нашата цел е да намалим първо масата на мазнините и намалявайки капацитета на храните, които приема човек, да намалим калориите, количеството калории, които приема пациента. В допълнение към това, когато говорим за метаболитна хирургия, към този компонент за ограничаване на апетита, ние добавяме един друг компонент, който променя хормоналния баланс. И това, което направихме при Елена, е тази операция, която наричаме гастричен байпас. Като основната цел на тази операция беше и е да помогнем на това храните, които се поемат, да преминат много бързо от стомаха към последната част на тънкото черво. И осъществяваме това бързо преминаване чрез байпас, което води до обратен хормонален баланс. Vücutta normalde az miktarda salgılanan ve insüline benzer şekilde kan şekerini düşürücü etkiye sahip bazı hormonlar, някои хормони, които намаляват кръвното налягане в тялото, след тази операция започва да се произвежда в по-голямо количество. И по този начин се постига регулиране на кръвната захар в кръвта, която обикаля в тялото. Всъщност това е основното в операцията като резултат.
Ve bu sayede hem hastalar kalıcı bir şekilde kilo veriyorlar. И благодарение на това пациентите получават възможност трайно да свалят килограми. Hem de metabolizmadaki anormal durum normale doğru и в същото време да нормализират анормалното състояние в своя метаболизъм. Ve bu ameliyatların sonucunda и в резултат на тези операции, когато подадем в дългосрочен план, специално по отношение на лекуване, на лечение на диабет тип 2, виждаме, че 80-85% от случаите стигат до изцяло изчезване на диабета. А всъщност, възможно ли е? Знаем, че при диетите най-големия проблем е йо-йо ефекта и връщането на килограмите, които са били свалени. Много често и в двукратен, троен размер. Има ли такъв риск при тази операция? Şimdi emilim bozucu komponenti olan ameliyatlarda geri kilo alma oranları daha düşüktür. По-малко е вероятността от възстановяване на килограмите при компонента, в който се работи върху хормоналния баланс. Ama halk arasında tüp mide olarak bilinen sliv gastrektomi ameliyatlarında но при ръкавата гастроктомия това отношение малко, тоест процента на хората, които връщат килограмите си е малко по-висок, около 8-10%. Burada bizim için en önemli Но за нас това най-важното в този случай е това, което се опитваме да научим пациентите след операцията, те да могат да свикнат на един нов начин на живот. Yani onları, тоест, daha öncesinde, ameliyat öncesinde yemek için yaşayan bir kişilikten да ги превърнем от хора, които преди операцията са живели, за да се хранят, да ги превърнем в хора, които се хранят толкова, колкото им е необходимо, за да живеят. Hani bunu bir yaşam tarzı olarak onlara kazandırdığımız takdirde kalıcı olarak kilo verme ihtimalleri kesinlikle yok. Yani. Като ако успеем да ги научим на това, няма никакъв шанс те отново да възстановят килограмите си. Има ли случаи, в които този тип операция, тези интервенции не са подходящи? За кои хора не би имало ефект? И така не се наемате да оперирате? Sonucu vermeyecek veya yapmak istemediğiniz ameliyatlar var mıdır? Şimdi tabii bu ameliyatlar по принцип, разбира се, в крайна сметка тези операции са операции с висок риск. Може да считат за операции с висок риск, които искат много голям опит, екипна работа. И разбира се, тези операции трябва да се правят от хора с опит в това отношение. И трябва освен това пациента да бъде избран правилно. Тоест, на един пациент трябва да му се прави само една операция. Много малка е вероятността да се и трябва да вероятността да се прави втора операция на един и същ пациент. Затова трябва много хубаво да се оценява, да се правят правилните анализи на пациента преди операцията и да се прави правилната операция на правилния пациент. В крайна сметка, операцията, която правим ние, тя е лапароскопска операция, която се прави по закрит метод. Bir safra kesesi ameliyatını tolere edebilecek olan bir hasta bu ameliyatı da rahatlıkla tolere edebilir. Pacient, който може да толерира една операция на жлъчка, може да толерира, т.е. да може да превъзмогне такава операция. Но ако има някаква зависимост към вещества или ако има или проблеми, по-сериозни психически проблеми, и освен това, ако от гледна точка на функциите на белите дробове има някакви проблеми, които смятаме, че не могат да бъдат превъзмогнати, тогава, разбира се, такива операции се считат за такива моменти се считат за осложнения при такава операция. И за финал, Елена, да ни кажете след оперативния период, как се чувствахте, свързано ли е с болки, някакви неприятни усещания, още как преминаха месеците след интервенцията при вас? Не, операцията беше направена много прецизно, без разрези. Нямах болки, след една седмица престой, болничен престой, бях изписана и пътувах от Турция до България без проблем. Нямах осложнения, въобще всичко беше направено професионално. Добре, ние разбрахме, че сте натрупали много килограми през годините. Да. Как след операцията, чисто психологически се настройвате, че нямате нужда от толкова много храна? Има ли го усещането, че се лишавате, така както във всяка една диета остава едно вътрешно чувство? Не, аз предварително бях решена, че трябва да взема твърдо решение за живота си, защото това беше вече опряло до риск за живота ми. И се взех в ръце, така че не ми беше трудно. А какво хапвате към днешна дата? Ами в началото след операцията бях само на
повечето на течни храни, но в последствие се добавяха по-малко. И твърди, до ден днешен консумирам всичко без проблем, но тук важи правилото, често и по-малко. Има ли забранени храни за вас? Хапвате ли си сладичко, например, тесто или пък пържени храни или няма? Разбира се, избягвам пържено, газирано, сладко, ограничавам се. Добре, аз много ви благодаря за днешното гостуване и на тримата. Благодарим. Ние благодарим.